What? Мисля, че всички знаете какво следва. Завръщането на поредицата с дубайски шоколади. Днес получих пратка от Мама Chocolate и да видим какво сме изпратили хора. Кой е шоколад? Какво е това? Пратили са ми печена макадамия. Никога не съм яла, доста ще ми е интересно да го пробвам. И отдолу да видим кой шоколад ще пробваме днес все пак. Така. Хора, вижте колко е красив. Това е шоколад за Свети Валентин, е много як. Това е мамината шоколадче, дубайски шоколад, бял сърце с малини и маскарпоне. Що ме е бяло, значи ще ми хареса със сигурност. Хайде да го отваряме. Ето така изглежда. О, хора, вижте отдолу как се виждат бисквитките. Много интересно ще ми бъде. Ох, направо ме е жал да го разчупя. Хайде да го чупим, защото ми е много интересно вече да го пробвам. What? Хора, то е розово. О, мъгъ. Това е за... майко, това е заради малините, бе. Да го тейснем. Толкова много вкусове, просто уникално е. Обещавам, че ще изям още едно парченце и ще го оставя в другата стая, наш да го изядат. Просто има супер много някакъв крем, който е супер вкусен и белия шоколад. Направо е превъзходен. Не мога да го опиша. Приятели, ако искате да го опитате, Mama Chocolate са вашето място. Ето тук някъде ще ги изпиша и долу ще ги тагна, за да може да ги намерите. Не ме блокирай, че това е поредната част на дубайските шоколади.